Сега вземам си жигулката. Добре, че не ме видяхме. Сега тук трябва да... Ау. Тук само жигулки ли имаме? Нещо по-така няма ли да е? По-различно. Супер! Супер! Не, малко да кръвим. Това е нещо. Тая марка ми е любима. Една от любимите. Главничите. Много бърза. Но пък от другата страна е много калкава. С няколко, с два удара и с три удара и капака ти е махнат. Това няма да гледам там. Задница да гледам. Но сега наистина искам да я малко да я, за да ви покажа много. Удря. Сега ще се пребия колата, за да ви покажа едно много. Искам да те попитам, какво си представяш, че ще стане от тук нататък с теб? Как си се представяш и като актриса? Къде искаш да се развиш? Какво искаш да стане? Това е гатюбър. Това шоу може би ще бъде един трамплин за да се види много ясно. Това малко големи тук и смени с фотоапарата да се види. Оголемиха, ама... Добре, оставяме. Сега, тая кола е изоставаща. Да, даже не сте да това беше. Я погледна сам. Още веднъж. Мисля също и да приключвам след малко. Айде. Не приключваме още. Само да ви покажа един скрит. Той е много наблизо. И след това ще откраднем някоя кола и ще... Но искам да блъсна някой полицай, защото да покажа как ма гоня. Какъв филм бих направила? Да. Интересен въпрос. Тук също има и в този паркинг изкритен пакет. Тук също има и повече коли. Да, ще си позволя твърти здравки, майка ужасен. Само един съвет ще си позволя да ти дам. Тая кола по принцип е прекалено бърза. Не може да се каже, но малко по-бавно това за и не се очудва, че имаш такива реакции. Тази любима кола, но и тази марка. Сега да видим няколко полицейска. Дано да се реши много наблизо. Само да го хипна до я. Ние окей, тук има и голяма част от проблемите, които имаше в къщата, се дължаха на това, че ти се опитваше да разказваш на всички колко важно нещо е театъра. Не го хипна. Странно. Сега го ето, снимай отблизо тия звезди. Там показва нивото на търсеност. Ето го един. Ето е полицейска. Сега мисля да изляза и да я застреля. Айде да спираме вече. Тя са... Спирам. Чуде? Да, спира.